Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Агрополитики. Аз съм Ясмина Страхилова. Днес мой гост е доктор Борис Борисов, който е директор на дирекция Здравеопазване, идентификация и хуманно отношение към животните в Българската агенция по безопасност на храните. Здравейте, добре дошли! Здравейте! Благодаря! Темата днес – чума по дребните преживни животни. За нея ще си говорим. Първо да започнем от самото начало, какви са симптомите на заболяването, чума по дребните преживни животни, как протича и какви превантивни мерки да предприемат стопаните? Чумата по дребните преживни животни е остро вирусно заболяване, причиняващо се морбили вирус. Започва с треска, висока температура около 41 градуса. Първите признаци са изтечения от областта на очите, от носа и от устата. А след това заболяването се развива и се появяват признаци от страна на гастроинтестиналния тракт. Може да се характеризира, може да се появи кървава диария и от страна на белия дроб протича с интерстициална пневмония. Наблюдава се задушаване, усилена кашлица от страна на заболелите животни. Инкубационният период е между 3 и 6 дни, като може да бъде и до 10 дни. Това е периода, през който заболяването остава скрито. Какви превантивни мерки да предприемат стопаните? В момента, в който те констатират отклонение от здравния статус и забележат залежаване на животните, отказ от храна, от вода, те трябва да уведомят регистрирания ветеринарен лекар, обслужващ животновъдния обект, и съответно официалния лекар, отговорен за съответната община към областната дирекция по безопасност на храните по най-бързият начин, за да може да се хване заболяването в самото начало, което е важно, за да може в много ранен момент да се прекрати неговото предаване към други стопанства. Предаването става много бързо. Предаването става бързо в случаите, когато имаме директен контакт животно с животно. Затова тук е важно в стопанствата собствениците на животни да не допускат нови животни с неясен здравен статус. Или ако те си позволят или закупят нови животни, е хубаво първо да бъдат с ясен здравен статус, с произход от животновъдно стопанство, което няма регистрирано заболяване, и да ги остават на карантина минимум 21 дни. Толкова е периода, през който могат да се проявят клиника на заболяването. И когато те са изолирани и те констатират тези признаци, то може да се хване в началото. При констатирано огнище на чума по овцете и козите, животните трябва да се унищожат. На какви компенсации имат право стопаните, по какъв ред и с какви документи от ветеринарните власти трябва да кандидатстват за обезщетения, защото заболяването води до тежки икономически загуби, не е заразно за хората, но е фатално, например, за един бизнес с овце, кози. Точно така. В момента, в който има съмнение за заболяване, първо трябва да се уведоми съответния лекар и ветеринарната служба. Животновъдния обект се поставя под възбрана от официалният лекар, като през това време се извършва инвентаризация на животните, опис на всички налични животни, на новородени, на умрели. След това се предприемат мерки по взимане на проби, предназначени за изследване, които се изпращат в референтната лаборатория. И след като то бъде констатирано в референтната лаборатория, тогава огнището се обявява и се предприемат съответните мерки. А мерките в дадения случай за това заболяване са stamping out, т.е. унищожаване на всички болни и контактни животни в обект. Тъй като заболяването е включено в заповедта по член 47 на министъра на особено опасните болести, то подлежи на обезщетяване. След като приключат дейностите по ликвидиране на огнището, т.е. умъртвяването на животните, собственика на животните подава заявление към областната дирекция по безопасност на храните в рамките на 3 дни от ликвидирането на огнището. Има определени документи, които трябва да бъдат представени, протоколи от унищожаването, от загробването на животните, съответно заповедта за
обявяване на огнището, на клиничните изследвания. Те са група документи, описани са в законодателството, които придружават заявление. В рамките на 30 дни директора на областна дирекция по безопасност на храните издава акт за обезщетение. И след като той влезе в сила и не е обжалван от подалия заявленията за обезщетяване, в рамките на 30 дни животните се обезщетяват със средства от държавния бюджет. И в тази връзка има ли екарисажи и при какви условия може да стане извозването на животните? Значи, унищожаването може да бъде по два начина, или загробване на място, или унищожаване в съответните инсталации, разписани в регламент 1069, а такива са инсинератори и екарисажите. Те предоставят документи за унищожената продукция, които са част от комплекта документи, който трябва да бъде подаден за обезщетяване. За какъв е срокът, за който стопанството е поставено под възбрана и карантина? В момента, в който заболяването е констатирано, то се обявява и в рамките на 30 дни подлежи на специален надзор. Създават се 3-10 км зона около самото огнище и там се предприемат мерки от компетентните органи, свързани с инвентаризация на стопанствата, с взимане на кръвни проби, за да се установи дали има друго огнище в близост до това, което е възникнало. След приключване на тези мерки, 30 дни след като е унищожено последното животно в последния обект и извършена финална дезинфекция на този обект, евентуално може да бъде пристъпено към населване на обекта. Какви мерки е предприела Агенцията по храните и какви още ще се предприемат с цел недопускане на заболяването? Както знаете, заболяването първо беше обявено в Гърция на 11 юли. След това на 20 юли в Румъния. На 24 същия месец Българска агенция по безопасност на храните инициира среща с представители на главна дирекция G към Европейската комисия с цел изясняване на ситуацията по отношение на заболяването чума по дребните преживни животни в Гърция и в Румъния. Забраниха се пазарите за дребни преживни животни. При придвижване към кланица, те, освен ветеринарно-медицинско свидетелство за придвижване, пратката да е придружена и с чек-лист номер 168 за клинично състояние на животните. Когато са от животновъден обект към животновъден обект, освен този чек-лист 168, ветеринарно-медицинско свидетелство да бъдат придружени с отрицателен PCR тест за наличието на вирус. По този начин гарантираме, че движенията се регламентират и само здрави животни се придвижват, независимо дали към кланица или към друг животновъден обект. Изследвате и животни, и миналата седмица, и тази седмица? Правим клинични прегледи и вземане на проби в стопанства, които са разположени на схоземната граница с нашите съседи, на север, на юг и на запад. Над 500 стопанства са проверени, над 11 000 клинични прегледи са направени. Взети са 84 проби, те са по програмата за надзор на трансграничните заболявания. Към момента нямаме положителни резултати, което е за добро и се надяваме така да продължи и в бъдеще и да успеем да се справим с това сериозно заболяване. Стопаните са притеснени, имаш информация около Варна, че се забелязва, че хората си закупуват заради ниската цена животни от Румъния. Да, на нашата среща с браншовите организации обърнахме внимание, че поради заболяването и в двете държави цената на живите животни е изключително ниска и, как да кажа, може да създаде предпоставки за такива нелоялни търговски практики да се закупуват и нелегално да се пренасят животни. Но ние сме в добра комуникация с Министерството на вътрешните работи, с гранична полиция, с главна дирекция национална полиция. С тях също имахме среща в Министерството на вътрешните работи. Обяснили сме какви документи са нужни
при придвижване на пратки живи животни в страната, така как и от трети страни. Така че имам уверение от тяхна страна, че при всеки един случай на нерегламентирано придвижване, съответно ще бъдем уведомявани. Така че се надяваме и ако някой реши да приложи такива практики, да бъде пресечено зародиш. Защото това е един от начините на предаване, т.е. болни животни да бъдат доведени на територията на страната. И бих посъветвал стопаните да не се поддават на някой път атрактивни цени, за да си позволят да закупят животно, което е с неясен здравен статус и да си въведат заболяването във фермата. Ще им коства много след това. Как се развива заболяването в Румъния, в Гърция, а в Турция? Имате ли информация? В Турция има 8 обявени огнища, в Румъния станаха вече 58, в Гърция са 48. Ескалира заболяването, предприяти са много рестриктивни мерки от страна на компетентните органи на Гърция и на Румъния. Какви са санкциите за нарушителите при установена нелегална търговия по време на периода на разпространение на чумата по козите и овцете? Санкциите са разписани в закона. Те могат да бъдат от най-различно естество нарушенията. Може да придвижват животни без ветеринарно-медицинско свидетелство, т.е. те да не са били прегледани от лекар, да са неявен здравен статус. Другото може да се придвижват животни в нерегламентирани превозни средства, защото съгласно законодателството за придвижват животни, съответното средство трябва да има издаден лиценз за превоз на такива живи животни. Нарушенията са в тази част. Друго може да се придвижат не идентифицирани животни, което също е нарушение. Мило, в зависимост от нарушението, дали от физическо или от юридическо лице, от 50, 100 до 200 лева, има и по-големи, в зависимост от тежестта на нарушението. А какви са икономическите щети, които може да понесе страната ни, ако има евентуално установено огнище на заболяването? Икономическите щети са много сериозни. Първо, икономическите щети са и за персонално, на първо място и за операторите, тъй като подлежат на унищожение абсолютно всички животни. От друга страна, икономическите щети са по отношение на нереализирани търговски сделки. Затова, защото с проникване на заболяването, здравният статут на държавата се променя и тя става фактически това не позволява свободна търговия с други държави, държави членки и трети държави. И де-факто рестриктивният период е много дълъг и през това време няма да има реализация на тази продукция. И от затова икономическите последствия са изключително сериозни и полагаме всякакви усилия да не допуснем заболяването на територията на страната. А сега на финала вече на нашия разговор да припомним, че Агенцията по храните е обявила горещ телефон за сигнали. Има ли вече подадени сигнали? Обаждат ли се хората? Към момента имаме, мисля, че 4 сигнала. Те са в повечето случаи са по отношение на някъде се отглеждат животни. Не точно сигнали за нерегламентирано предвиждане или нерегламентирано отглеждане на живот. Ами да припомним телефона 0700-122-99 за нарушение на мерките срещу навлизането на чума по дребните преживни животни. Да, ви уточнихте подробно за какво да звънят. Благодаря ви за интервюто. Доктор Борис Борисов, директор на дирекция Здравеопазване, идентификация и хуманно отношение към животните към Българската агенция по безопасност на храните. Това беше Агрополитик и останете с нашата програма.